И продължаваме с новогодишната баница. При нас вече е Деян Василев, заместник-председател на Асоциацията на кредитните посредници в България, с който го приветстваме в нашето студио. Здравейте, честита нова година! Здравейте, честита нова година на вас, на вашите зрители. Те гледа късмет, да видим какво ще ви се пасне. Парите ги изтеглиха, но да видим какво остава. Ето този, който е по-към към мен, да видим сега, без да бавим ефирно време. Ще имаме много въпроси, свързани с пари, да, кредити, лихви. Да, видим сега какво ще каже. Лекарство ще има, но за година здраве да ти се пада през следващите 365 дни. Много благодаря. Страхотен късмет здравето. Здравето сега при нас. На този стол предполага. И така, ами здравето имате. Кажете сега обаче какво да правим ние през тази година. Какво се случва с кредитите? Виждаме БНБ повиши лихвения процент. Да започнем от там. Ами, да, интересно какви късмети е писала вашата продуцентка. Благодаря за поканата. По-високи лихви, малко част от късметите в финансов план. За съжаление, много сладки години имахме и сега е малко чакат ни по-високи лихви. Не знам как да го кажа, да не разваля съвсем празничното настроение, но виждаме в щатите лихвите достигнаха 4,5%. Очаква се да достигнат и 5% поради устойчивата инфлация, упорита. Виждаме това, което е важно и като новина, което излезе, че БНБ също увеличава основния лихвен процент. Това как ще се отрази на кредитите? Ами, много интересен въпрос. Знаете ли, при нас лихвите по кредитите са много свързани с лихвите по депозитите, тъй като много от банките ценообразуват кредитите на база месечната статистика на средната цена на привлечените средства в банките, а това са депозитите. И в България има много в момента интересен икономически парадокс. Основният лихвен процент, 1,5% БНБ го увеличи, в Европейската централна банка също следва на Щатския федерален резерв стъпките, а лихвите по нашите депозити продължават да не са мръднали. И според мен въпросът трябва, който да се задаваме, кога банките ще започнат да повишават лихвите по депозитите или до кога депозитите ще са толкова инертни. Тогава какви са прогнозите? Ами, икономическата логика диктува, че най-ниско рисковия актив в една икономика е основният лихвен процент. Това, което Централната банка. Привлечените средства обикновено са с някаква надбавка отгоре. Било то дори 0%, но логиката повелява, че лихвите по депозитите трябва да започнат да се покачват и след което този механизъм се трансферира към цената на кредитите и към тези, които в момента са изтеглили хората и към новоотпусканите. В края на миналата година нивата на кредитите в България останаха на рекордно ниски нива и пазара има голяма инерция, рекордна година за жилищни кредити, за потребителски. Цените на имотите също много скочиха, не казвам нещо ново. Но господин Василев, говорим за депозитите, а това са спестяванията на хората. Какво излиза, че хората избират да не спестяват пари, да не ги влагат в банка или някъде и друга? Да можем да кажем къде спестяват хората и сега в новата година всеки ще си каже, трябва да започна да спестявам. Кое е най-доброто, да спестявам в банка или в нещо друго, примерно злато? Много добър въпрос. Всъщност спестяванията в банките също се увеличиха миналата година и хората много консервативно или държат пари в банка, или купуват имоти. На това се дължеше и този ръст в цените на имотите през последните няколко години, за да се защитят от инфлацията. Тъй като при 18% инфлация, парите в банка са се обезценили. Те не носят никаква доходност. Хората, според мен, са много инертни. Има и други инструменти финансови и според мен ще започнат хората или тази пазарна култура, освен имоти и банкови депозити, има по средата инструменти, дори да не се купува физическо инвестиционно злато, има взаимни фондове, които са достъпни в България, които следят цената на златото. Има финансови инструменти, например цената на българските държавни облигации е около 3-4% в момента. На европейските държави облигациите са около 3-4%. Има начини, хората трябва да се информират, да вложат част от спестяванията, не се казва всички, но в инструменти, които носят малко по-добра доходност и имат малко по-висок риск. Риск от флуктуация. Господин Василев, имаме ли такава статистика към момента? Сега съвсем в началото на новата година сме, но каква част от спестяванията си българите похарчиха вече? Много интересен въпрос. Покрай COVID и стимулите, които получиха
гражданите, домакинствата, бизнесите. Имаше отложени плащания по кредити, ако си спомняте така наречената мораториум, го нарекох, аз го нарекох ваканция. Тъй като не беше забрана да се плащат кредитите, думата мораториум. Облекчение за облекчение. Тези облекчения наистина стимулираха и нашата икономика. Виждаме, че бяха пълни заведенията по нови години, по нова година, къщи за гости, Велинград също не чух да е бил празен. Тоест хората имат явно спестявания. Доходите на българите растат, да чукнем на дърво, от гледна точка аутсорсинг индустрия, от гледна точка това, че България по една ирония на съдбата прегрупирането на веригите на доставки от Китай, много от производствата се насочват към европейски държави. Ние сме късметливи в това отношение. Част от прекъснатите производства в Украина заради войната, Русия също се насочват към нас. Тоест през тази година, да не бъдем черногледи, ще има винетки, ще има здраве, ще има доходи. Според мен ще има доходи. Виждаме и, че в бюджета се говори усилено за увеличаване на минималната заплата. Тя вече е 780 лева. Всъщност тя се увеличи, извинявам се, да, явно съм все още с миналогодишни, замръзнал съм. Но тя се увеличи, така че доходите, което от, пак ирония на съдбата, когато се увеличават доходите, се увеличава инфлационния натиск. И точно това е, което централните банки се опитват да правят, да балансират инфлационния натиск чрез забавяне на икономиката, чрез по-високи лихви. И тази година ще има забавяне в глобален план. Всички говорят за най-добрия сценарий, мека рецесия, която да доведе до излекуване от инфлацията. Говоряки за кредит, господин Василев, сега като че ли много хора прибягват до тази идея, кредит до заплата. Понеже сме си изхарчили парите, Коледа, Нова година, бяхме подаръци, в Велинград, да. Подаръци. Колко е удачно обаче да изтеглям един такъв кредит, който доколкото знаме между 500 и 1000 лева, за да закърпим двата края до заплатата януари месец? Това по принцип е най-малко препоръчителното. Тези бързи кредити са наистина за спешни ситуации, за аварийни ситуации, за непредвидени ситуации. Това колко сме се охарчили по нова година е изцяло наш избор, не е авария. Нали, не дай Боже, ако не се е случило някаква непредвидена ситуация. Тези кредити, за съжаление, част от населението прибягва до тях и част от хората прибягват така с неразумно планиране на личните финанси, тъй като лихвите по тези кредити са възможно най-високите, не са обезпечени, но теглиш 200-300 лева ушким до заплата, връщаш 250. Това не изглежда много, но всъщност на фона на лихвите това е задължително, се достига тава на 50%, с някои допълнителни такси се достига и до 200-300% лихва, така че хората не ги са съветваме да теглят кредит за текущи разходи и в началото на годината следва едно отрезвяване, затягане на коланите. Препоръчвам на хората така много добре да балансират бюджета, ненужните разходи да ги намалят. Дайте съвети, господин Василев, казахте планиране на личните финанси. Всеки може би сега от 1 януари се е казал, тази година ще се опитам да пестя повече, да заделям от заплатата. Как най-добре да намерим този баланс? Хем да харчим и да си угаждаме, хем да обаче да спестяваме. Ето сега един съвет, който звучи леко и хумористично, но да не караме ски. До някъде ще ни се намали бюджета, тъй като така или иначе няма сняг и излишните разходи, ходене по ресторанти, много пера в бюджета са по избор и хората някак си са свикнали по инерция да харчат повече, да си угаждат. Когато изхарчваш повече всеки месец, отколкото получаваш като доход, това е проблем. Ама хората казват, веднъж се живее. Ами казват го, обаче пък кредитите няма как да... Ваканцията ти идва след това всеки месец с по-висока вноска. Господин Василев, като си говорихме преди малко за повишаването на лихвите, което предстои, вие казахте, през тази година, повишаването на лихвите по кредитите, плащат ли се българите от това, за да теглят по-малко кредити? Интересен е въпроса. Становището, това, което се виждат с изчисленията при половин 1% покачване на лихвата, да речем по жилище кредит от 100 000 лева, се стига до около 50 лева покачване на месечната вноска. Да, това някаква спирачка ли е? Не е драстична спирачка. Домакинствата, които могат да си позволят такива кредити, които закупуват жилища 50 лева на месец, 100 лева няма да ги ударят. Но като цяло всички виждаме живота, че поскъпна.
година. Разходите ни спрямо преди като влезем в един супермаркет на бензиностанцията, повече пари отиват и общо доходите, това, което остава на хората след като посрещат основните разходи, ще намалее и ще има по-малко и за вноски по кредити. През изминалата година имаше обаче един период, в който имаше, така да кажем, бум на тегляне на кредити. Тази година може ли да очакваме нещо подобно? Тази година, според мен, кредитният пазар, пазара на жилища, пазара на потребителски кредити ще бъде по-потиснат. Миналата година наистина има ръст около 30% в обемите и около 10% в бройките на кредитите. Това показва статистиката до 10-ти месец. Ноември и декември също бяха силни месеци. Тази година логиката е, че ще има, как да кажа, едно охлаждане, не искам да го наричам срив, но ще теглят кредити домакинствата, хората, които наистина са с по-високи доходи, да речем, които сега тук чувам за бебета, тъща, необходимо. Собствено гнездо, когато едно младо семейство трябва да направи преселване в друг град и така нататък. Тази година очаквам пазара по-скоро да е на същото ниво като 22-а, дори може би се очаква и спад някои сценариите. Защо заради инфлацията, която ни завари през 22-а? По-високите лихви, забавене на икономиката, което ще доведе може би по-малко бонуси. Сега в Западна Европа четем, почват някои съкращения, намалявания на разходи на фирмите, което нас няма как да не ни се отрази, въпреки че местната икономика бумти в момента. Това забавене няма как да ни достигне. Ако виждаме на хоризонта, че вали дъжд и така почват някакви ветрове, макар и топли, няма как да ни достигне и до нас някакъв дъжд, някакво захлаждане. Така че не искам тук празничното настроение, но това е един здравословен процес след години на дълъг възход, нулеви лихви, отрицателни печатане на пари. Сега е период, в който тази инфлация трябва да бъде овладяна, защото тя означава обедняване по много коварен начин. Много по-добре е да са стабилни нещата. Спирането на военния конфликт в Украина, ако това се случи, това много ще стабилизира инфлацията и беспокойството на хора, инвеститори. Едва тогава ли може да очакваме спад на инфлацията? Защото сега тези 18% всички много ни притесняват. Или 16,9%, колкото беше последно. Света намери начин да диверсифицира енергийните доставки, виждаме, но отнема време. Инфлацията до някъде се поражда и от по-скъпите цени, които от Китай. Тези супер ефективни вериги на доставки, които от Alibaba си поръчваш нещо за 2 долара, за 2 лева, това нещо е минало. Всички фирми ще искат да складират повече, по-наблизо, за да не се достигне до срив на доставките. И това означава в дългосрочен план икономическия цикъл, че цените на производители, цените на суровини няма да се върнат на тези ниски нива, както бяха. Какво ще стане от тук нататък? Вече кристална топка няма. Има само баница с късмети. Споменахте рецесия. Към финала сме нашия разговор. Да. Има ли опасност да влезем в такава рецесия? Какви може да са последствията? Ефекта за намаляване, значи като се лекува човек, как беше, за да свалим... Вие стегнете за късмета, да, със здраве. Но за да свалим температурата, трябва да вземем лекарства, които са горчиви. За да свалим инфлацията, температурата на инфлацията, прегряването, лекарството е забавене на икономиката. Няма измислено по-друг. Иначе очакванията за вкореняване, всеки ако се предвижда, че с 10% всичко ще се увеличава, това води до една много порочна спирала. И само пак да повторя. Говорим лихвите по кредитите, колко ще се покачат през тази година? Някакъв процент, ако може да ни дадете. Очакванията са, макар и с голямо забавене, между 1 и 3% да се увеличат, т.е. да достигнат ипотечните кредити до около 3-4% в края на 2023 година. Това е очакването. Добре, благодарим ви много. Да сте много здрав през тази година. Благодаря ви и на вас. Всичко хубаво и на вашите зрители.